Здравейте, казвам се Иван Белчев от Стопанство на истинска храна. Днес искам да направя едно видео, в което да споделя информация, която на мен ми служи като компас в ориентирането на това каква храна да консумирам, аз и моето семейство, и съответно в последствие ми служи като компас каква храна да произвеждам. Информацията идва от книгата "Чудодейната сила на минералите", написана от Пол Бергнер. Това е една книга, която ми попадна 2021 година, тъй като от 2019 година под една или друга форма участвам и имам наблюдения върху производството на храна и търговията с нея. Съответно, вече през 2024 година реших да стартираме мое стопанство и така тази книга, пак я показвам, беше така, понеже доста съм се интересувал и филми съм гледал и така доста литература съм чел. Това беше книга, която по изключително простичък и синтезиран начин така ми даде информация, която буквално ми служи като абсолютен компас в това как да се ориентирам, кое нещо е добро, кое не. И днес искам да направя едно видео, може би ще стане малко по-дълго, може би ще минем 10 минути, в което да ви споделя така концентрирана информация. Ако ви е интересно, може да я прочетете, книгата е уникална. И на база на тази информация да разберете някои от номерата в хранителната индустрия, които ни правят, които пряко се отразяват на нашето здраве, и съответно пък и вие да имате инструменти, с които да може да се ориентирате и да бъдете по-здрави, а често пъти дори да си купувате и по-евтина и качествена храна. Сега, нека да започнем от там. Първо, това нещо, което трябва да знаем, че до преди 70-80 години хората основно са боледували и са загивали от болести, свързани с инфекции и зарази. С напредъка на медицината, с напредъка на хигиената в обществото, това нещо се е разрешило, но това, което се получава, вместо обществото като цяло да е доста по-здраво, днес имаме коренно различни болести. Някои лекари твърдят, че 70% от съвременните болести, които мъчат човечеството, са вследствие на хранителни дефицити. Това са дефицити на хранителни вещества. Съответно, тук може да се зададем въпроса как така се получава, че болести, които до преди 70-80 години не са съществували или са били изключително редки, как в един момент става така, че огромна част от хората боледуват от тях. Дори старческия диабет вече е нормално да се среща при деца на възраст 6, 7, 8 години, което е така доста лошо нещо, лоша тенденция. И знаейки това нещо, може да се зададем един много простичък въпрос. Каква е причината, какво се е променило в нашата цивилизация, в нашето общество, за да се изменят така нашите заболявания, нашите здравословни проблеми? Искам тук да напиша, да покажа, ще ми е по-лесно, как се движат хранителните вещества по хранителната верига, как стигат до нас, тъй като ние сме на върха на хранителната верига, и какво точно се е променило и защо имаме тези проблеми, които имаме сега. Първо ще започна с това, че в нашата планета се срещат 92 природни елемента. Разбирайте, това са азот, фосфор, калий, манган, олово, арсен, живак, желязо, хром, никел и така нататък. От тези 92, кислород също, от тези 92 естествено срещащи се елементи, 75 от тях са класифицирани като минерали. От тези 75 минерала, 65 се съдържат и в животните, и в растенията, включително и в човешкия организъм. Като човечеството доста бавно се движи, науката доста бавно се движи в това направление, от тези 75 минерала само 30 долу-горе са изследвани. За 45 все още няма никаква информация, освен това, че те също са открити, но в малки концентрации в човешкото тяло. Част от тези 45.
Съответно, минералите какво представляват? Това са основните градивни елементи за човешката тъкан. Те са основа за правилната работа на нервната система и най-вече те са основата на ензимите в нашето тяло. Ензимите са флуиди, течности, които правят така, че нашето тяло да преобразува, да кажем, храната, водата и въздуха в енергия, която нашето тяло да ползва. Съответно, ако нашите ензими не са добре, ние не можем да преработим, да преобразуваме храната, водата и въздуха. Оттам нататък ние не можем да изградим нашите органи, не можем да бъдем енергични, не можем да бъдем здрави. И сега, нека да видим минералите как се движат в природата и как стигат до нас. Както казахме, на планетата има 92 елемента. Как се получили? От Слънцето, благодарение на ядрени реакции в него, водорода се видоизменя и прави тези 92 различни елемента, които се срещат на земната повърхност. Въобще на Земята. Сега, как се движат те? Има два пътя. Единият път е през моретата, другия път е през сушата. Сега, какво се случва в морето? Земната кора, скалите, които са се раздробили благодарение на ерозията, това, което правят, те се разтварят в морската вода под формата на соли. Тези соли служат да дадат хранителни вещества на морските растения. Морските растения служат за храна на морските животни. А хората са на върха и се хранят и с морски животни, и с морски растения. По този начин тези 92 елемента, 75 от които са минерали, през моретата и океаните, въобще през водите се движат към нас, които сме на върха на хранителната верига. Сега, какво се случва на сушата? Следствие на ерозия на скалите, те се разпадат на камъни, на песъчинки и накрая буквално на прах. Тази ерозия образува почвата. В почвата трябва да има микроорганизми, и бактерии, които да погълнат, да преработят тези микроскопични частички скали. След като ги преработят и умрат тези микроорганизми и бактерии, те оставят една органична маса, която съдържа изключително много минерали, които вече са преработени от това стъпало в хранителната верига, и вече тази органична маса, богата на минерали, е достъпна за растенията. Растенията, ако ги поставим в почва, която няма микроорганизми и бактерии, растенията не могат да усвоят никакви хранителни вещества. Минералите пак са си там, но са под формата на микроскопични частички скала. Няма кой да ги преработи. Това стъпало е много важно. Съответно, след растенията идват и животните и отново хората. Тук ние отново консумираме и животни, и растения. И по този начин минералите виждаме как се движат към нас. Дали чрез морска храна, дали чрез сухоземна храна. Има си естествен път на тези хранителни вещества, които постъпват към нас. Съответно, освен минерали, когато растенията и животните разполагат с достатъчно хранителни вещества, те синтезират, освен че натрупват минерали, те синтезират аминокиселини, протеини и витамини. Или когато имаме растения, които са в подходяща среда, в която има достатъчно микроорганизми и бактерии, които да
така да създадат една богата почва, растенията са силни, здрави и могат да произведат достатъчно аминокиселини, протеини, витамини, да концентрират минерали в тях, за да може, когато животните или хората ги консумират, те да бъдат една здравословна храна. Какво се случва обаче преди 70-80 години? След края на Втората световна война, това, което се случва, че военната химическа индустрия, която произвежда химически оръжия, така има една огромна производствена мощност и ние огромни количества химически оръжия, които са произвели и огромно количество капитали, които са вложени там. Съответно, тази индустрия отказва да се разформирова и поема изцяло нова посока. Тя се насочва към агроиндустрията, като започва да произвежда химически и минерални торове. Както и различни пестициди. Съответно, с огромна пропаганда започва да убеждава земеделците по целия свят, че това е новия начин на правене на земеделие, изкарват се повече пари, по-лесно е и наистина през първите години от ползването на химически торове, на различни пестициди, труда, който човечеството трябва да влага в земеделие, става много по-малко, а реколтата се вдига. Но какво се получава само след няколко години ползване на тези неестествени препарати в почвата? Това, което се получава, че микроорганизмите и бактериите загиват или те приключват. Съответно, вече имаме изчезнало стъпало в хранителната верига и придвижването на хранителните вещества към нас. Съответно, за да може растенията и животните да функционират, вече започваме изкуствено да добавяме различни, както вече казах, торове, тъй като те са недостатъчни, тези хранителни вещества, които осигуряват торовете, са недостатъчни. Това е неестествено за растенията. Самите растения започват доста да боледуват, да има проблеми с насекоми, да има проблеми с гъбички, да има проблеми с различни плевели. Съответно, тук се включват различните пестициди. И имаме вече растения, които са коренно различни по състав, тъй като те са отгледани в една нетипична за тях среда и не са имали достъп до достатъчно храна за тях самите, за да могат да произведат аминокиселините, протеините и витамините и да синтезират минералите, за които вече казах. Съответно, а тези растения ги консумираме, ние няма как да получим това, което са получавали нашите предци до преди 70-80 години. Съответно и животните, които консумират тези растения за храна, при тях е същото. И когато животните отново нямат достъп до това, което им е нужно, когато техният организъм няма достъп до нужните хранителни вещества, самите животни също не могат да произведат добра продукция. Било то мляко, яйца, месо, или ние вече имаме една изцяло прекъсната хранителна верига. Сега, за да може да разберете някои от номерата, които ни правят, така с няколко думи само ще опиша 2-3 хранителни продукта, как се отглеждат в съвремието и какви заблуди така ни представят и ще придобиете по-голяма яснота. Аз първо искам да дам пример, когато ето тази верига е нарушена, съвремието, кажем с краставица, как се отглежда една краставица. Повечето хора, особено ако са имали село и баба и дядо, помнят на времето, сеят краставицата в почвата, грижат се за нея, поливат, се ражда краставици. Съвремието в големите хранителни вериги какво се купуваме? Краставица, която е отгледана в оранжерия, изцяло бетонирана, с едни каналчета, по които тече воден разтвор на различни химически торове и други препарати. И тази краставица, коренчето е в този разтвор и тя се храни само с това, което хората определят и подадат. Съответно, тя няма достъп дори до почва. И тази краставица, ако бъде изследвана в
големите хранителни вериги или в лаборатория, защото големите хранителни вериги в момента правят едни доста масирани реклами, че продукцията, която продават, зеленчуци и плодове, няма пестициди. Да, защото когато тази краставица е поставена в изцяло изкуствена среда, аз съм участвал в проектирането на биооранжерии в Германия, или те нямат достъп до слънце, растенията вътре нямат слънце, нямат достъп до почва, дори въздуха, който постъпва, не е просто да отвориш някъде в оранжерията да влезе въздух, а минава през специална вентилация и филтри, за да не би да влязат спори на гъбички или някакви насекоми. Или когато тази краставица сме я поставили в изключително изкуствена и стерилна среда, няма какво да я разболее и ние нямаме нужда да ползваме тези пестициди. И на нас не рекламират, че примерно краставицата в някоя голяма верига няма пестициди, което е така, защото тя просто няма нужда от тях, но никой не ни казва и никой не ни насочва вниманието към това какво всъщност има в тази краставица. А то е едно голямо нищо. На нея са дадени толкова минерали, основно дават азот, фосфор и калий, или това са минималните елементи, природни елементи, които са нужни, за да може това растение да порасне и да роди някакъв плод. Но до там, когато няма достъп до други елементи, то не може да синтезира аминокиселини, не може да синтезира витамини, не може да натрупа достатъчно минерали. Или ние си мислим, че ядем краставица, но то е просто една опаковка. Следващото нещо, което ще дам за пример, което също е така голям номер, който ни правят, е производството на слънчоглед. Така, как се отглежда слънчоглед? Отглежда се на нивата, като тук вече ползваме различни пестициди. Защо е нужно? Защото освен торове, защото почвата е блокирана, тя не може да изхрани слънчоглед. Ако ние просто засеем един слънчоглед в момента в нивите, те са толкова натровени и с толкова минимално количество живот в тях, говоря за микроорганизми и бактерии, че този слънчоглед не може да расте. Съответно, ние трябва да го подхранваме. Ползваме торове. Но освен подхранване, тъй като той се намира в нивата, имаме проблеми с плевели, имаме проблеми с гъбички, имаме проблеми с насекоми. Тук вече ползваме и доста пестициди. Или плода, слънчогледовите семена са изцяло пълни с пестициди, с химически торове и са лишени от естествени елементи и вещества, които би трябвало да се набавят. Съответно, какво правим след това? Ползваме го за производство на олио. Как се произвежда олиото? Слънчогледовите семена се пресоват, изтича растителната мазнина и остатъка, това се нарича кюспе. Кюспето съдържа още мазнини. Съответно, индустрията, за да не ги изхвърля, преди по време на комунизма кюспето се ползваше основно така като фураж. Сега кюспето, понеже съдържа още мазнини, за да не се изхвърлят и да може да се спечели от тях, какво се прави? Кюспето се промива с бензин или хексан. Хексан е разтворител за боя, също и за това се ползва. И вече имаме остатък на мазнината, излиза отгоре. Пречистват я, ароматизират я и ни я продават като олио, а остатъка вече се нарича шрот. Имаме слънчогледов шрот. Този шрот е основна съставка на фуража за животни. Така, ето това долу е една верига как се произвежда храна. После чудим какво става с нашето здраве. И последното нещо, което да кажем, искам сирене, как се произвежда. Днешно време. Сами може да се замислите, така като пътувате, колко животни виждате из България, дали въобще има достатъчно крави. Като така през последните години на места се виждат стада с телета, но това са животни, които основно се гледат за угояване, съответно не се доят. Много са малко хората, които наистина произвеждат мляко, тъй като е доста трудоемко. Като казвам произвеждат мляко, имам предвид по стар
по старомоден начин животните да се на паша, да имат поля, да се поят и да се доят. Със времето как се произвежда мляко? Кравите се отглеждат в големи комбинати. Съответно, те нямат достъп до паша, нямат достъп до чист въздух. Често пъти дори нямат достъп и до светлина. В тези комбинати те се хранят с фураж. Различни комбинирани фуражи. Като този фураж често съдържа шрот или съдържа ГМО. В Европейския съюз е позволено да се ползват ГМО продукти за производство на фуражи. И повярвайте, по-голямата част от фуражите, които се продават в България, съдържат ГМО соев шрот. Ето вече казаха за шрота. Само че не от слънчоглед, а от соя. ГМО и различни добавки. Като тук вече може да имаме добавки като желязо, манган, селен и така нататък. Опитват вече в фуража да компенсират ето тези минерали, които би трябвало да стигнат до самите животинки, но не стигат, защото има нарушена верига. Животните консумират тези фуражи, добавят се различни антибиотици, защото когато живеят в неестествена за тях среда, нормално да се разболяват. Ползват се и хормони. В някои комбинати дори е нужно да се ползват и антидепресанти. В Европа от 40 години има и професия зоопсихиатър, тъй като в големите комбинати животните, когато са в неестествена среда, започват да имат самоубийствено поведение. Съответно или не дават никаква продукция, или се самонараняват до смърт, което води до големи икономически загуби за тези комбинати. Съответно се търсят начини как чрез медикаменти да се прекрати това поведение на животните. И вече имаме едно мляко, което сами може да се замислите, когато животното е било в неестествена среда. Кравите се хранят основно с трева. Това е тяхна природа, така ги е създава, че да консумират трева. Когато ги поставим в неестествена среда, храним ги с фуражи, които са от развалена хранителна верига. Тези фуражи имаме ГМО, имаме шрот и може да има царевица, може да има пшеница, може да има и кюспен, но когато те идват от растения, които не са отгледани по естествен начин, а с изкуствени торове и пестициди, съответно и тези фуражи са изключително бедни на витамини и минерали. Може да се замислите какво е качеството на това мляко. И ето вече от тук, от тази суровина мляко, стигаме до момента, в който най-вероятно и голяма част от вас са чували. Имаме при самото производство на сирене добавяне на палмова мазнина, имаме други химически агенти, защото не е така лесно да смесиш животински растителен продукт и да изглежда хомогенен и единен. Имаме пластмасови опаковки. И други екстри. И накрая имаме един крайен продукт, който прилича на сирене, както краставицата, прилича на краставица. Тук сиренето прилича на сирене, но сами може да се замислите дали то има свойството на сирене. Дали вътре има тези хранителни вещества, които ги е имало в сиренето на нашите баби и дядовци, дали има този вкус и по какъв начин влияе на нашия организъм. И сега искам да ви споделя за финал на видеото какво е решението на тази объркана система и как може ние да си изградим един компас, чрез който да почнем да се ориентираме малко по-добре в това какво ни продават, какво изкупуваме и в крайна сметка да търсиме храна, която е по-богата на хранителни вещества. Тук само вмъквам
и за биопродуктите, тъй като има доста хора, които вярват в етикета био. Вече споменах по-рано, че съм участвал в проектирането на биооранжерии или, да кажем, една краставица, за да е био. Това не означава, че тя има хранителни вещества, означава, че в нея няма пестициди или пестицидите са под допустимите норми. Съответно, за биопроизводство няма никакви изисквания. Никакви изисквания за хранителна стойност, за това какви полезни вещества трябва да има вътре. Може да ги гледаме в воден разтвор на различни химикали. Тогава пак има биокраставица. Ако растението се разболее, има препарати, които могат да се ползват, но да кажем, те са по-безвредни за хората и са сертифицирани като биопрепарати. Така че биото не е това, което си мислим. Просто един термин, с който ни насочва вниманието в друга посока. Да, връщам се на това, как може да се ориентираме. В днешно време това, което може да направим, е да потърсим места, от които може да си купуваме растения, отгледани по начин, в който почвата не е увредена, не е с убити микроорганизми и бактерии и този цикъл си работи. Може да потърсите стопанство на храна от село. Ще сложа линк към тях в описанието на видеото. Тук и специално искам да благодаря на Ивайло Иванов от Храна от село, тъй като благодарение на него така успях през последните 5-6 години да навляза в тази информация, тази концепция. В момента това ми е много полезно и в моето начинание. Съответно, относно растенията, може да се намерите такива производители, които отглеждат растения, спазвайки тази хранителна пирамида, тази верига, и които не добавят химически торове и не ползват пестициди. Има такива производители, но тях със сигурност няма да ги намерите в големите хранителни вериги. За Храна от село ги наблюдавам, помагам там, откакто съм помагал, откакто са създадени, и там растенията са такива, какви трябва да бъдат. Така, сега за животински продукти. Най-лесно може да достигнем до качествени животински продукти, ако търсим продукти от животни, които се хранят основно с трева. Това са кози, овце, крави, биволи, защото това са животни, които основно се хранят с трева, и ако се отглеждат нормално, да са на паша, да имат достъп до трева, зимата да имат достъп до сено, то тогава те се умяват да дадат продукция, която е качествена и нормална. Ако търсим продукция, да кажем свинско, пилешко или така нататък, това са животни, които за да пораснат, за да има производителност, трябва да ядат зърнени фуражи, съответно зърнените фуражи минават малко или много през тази нарушена верига, както по-рано казах. Така че в съвремието най-лесният начин да се набавим витамини и минерали, когато те трябва да бъдат от животински произход, е да бъдат от животни, които са пасищно отглеждани. Най-вероятно по-голямата част от хората, които гледат видеото, вече са пробвали биловското кисело мляко, което произвеждаме в нашето стопанство. То е от биволи, които се отглеждат по начин, който са се гледали преди стотици години, на място, където почвата е здрава и микроорганизмите и бактериите в нея са живи. Съответно, животните се хранят с нормални, богати на хранителни вещества растения и млякото от тях е с всичко, което трябва да бъде в него. Надявам се това видео да е било интересно, да съм успял да представя информацията така, както е в моята глава. Показвам пак книгата, изключително интересна е, тънка е, чете се за няколко часа и вътре има, само да ви покажа, има и много интересни фотографии на хора, които се хранят с храни, богати на хранителни вещества, и хора, които се хранят с съвременна рафинирана храна. Ето една от снимките, може да се види тук. Това са двама братя, които един е от
дете, нали, развеждат се родителите, като малки, един отива в града с майка си, другия остава на село с баща си. Тук ги снимат, това е снимка от преди почти 100 години и се вижда разликата в зъбите, в челюстта, в развитието на костната структура на този, който е в града и съответно как се е развил този, който е останал на село и се е хранил с богата на хранителни вещества храна. Това беше от мен. Желая ви хубав ден и внимавайте какво си купувате и така не се лъжете по различни термини, като био, чиста храна и така нататък. Често пъти големите вериги и въобще така голямото лоби в хранителната индустрия ни насочва вниманието в грешна посока. Това беше от мен. Чао!